Pete, doctor, help! Help! What seems to be the problem? What the is this? This man has no penis. What? I have a penis. Not according to what I'm looking at. Dr. Broaddus, take a look at this. I can't see. Yeah, try using this. Here it is. Let me try it. You have a look. I think we're gonna need a specialist. Dr. Jackson. What do you think? Sorry. You guys gotta see this. Holy mackerel. All right, guys, I'm gonna need you to talk me through this. To the left, to the left. You gotta grab it. Squeeze it. I'm there trying. it is right there. I know it's small, but put it in there. You gotta. There you go, there you go, there you go. I think I found it. Look like a piece of bubble gum. A juicy fruit. Guys, could you put that back? I came in for a colonoscopy. I don't know what's going on here, but maybe I'll come back later, like tomorrow or something. Relax, nephew, relax, relax. Chill to the next episode. Wait, what's that? Let's turn that up. Another cart, please. More smoke. Clear. Казвам се Мартин. Животът ми сега е спокоен. Имам 2 деца, обичам жена си, работя на 2 места, уча вечер. И понякога, точно в такива тихи вечери, когато всичко изглежда подредено, се сещам за нощта, когато всичко можеше да свърши или да започне. Спечелих от лотарията пари и екскурзия до Лас Вегас, градът на мечтите. Парите ми горяха в джоба, сърцето още повече. Животът беше като филм, бунтарски, шумен, бърз, коли, жени, хазарт и дискотеки. И тогава я видях. Бях в казиното. Всичко спря. Музиката, звуците, дори хората. Виждах само нея. Ходеше като по подиум, с червена елегантна рокля, руса коса и небесносини очи. Онемях. Беше нужно само един малък знак. Тя го направи, загледа ме и се усмихна. Това ми беше достатъчно. Чувствах се безсмъртен. А това е най-опасното усещане. Тя мълчеше, ала очите й крещяха истории, които никой език не би могъл да изрече. Седна до мен, с лекота разпръсна чиповете и прошепна с усмивка, която разклаща вселени. Ако си мъж, всичко на червено. Не зная дали беше просто жена или самата съдба, облечена в изкушение, но ръката ми не трепна. Направих го. Заложих всичко на червено, като последния глупак, който вярва в чудеса. Не знам дали беше раненото ми его, което искаше да докаже нещо, или сърцето ми, което вече и принадлежеше. Но в онзи миг, между въртенето на рулетката и тишината, бях напълно жив. Топчето се завъртя като съдба в танц и падна на червено. За миг всичко замря. После светът избухна в шум, светлини и ръце, които ме пляскаха по гърба. Станах милионер за секунди, но не това беше победата. Тя ми се усмихна, сякаш винаги е знаела. Събудих се с главоболие, бяхме изпили много.
Още се усещаше сексът във въздуха. Тя си беше тръгнала, както дойде. Без име, без следа. Шибаният сак с парите го нямаше. А на масата само бележка с надпис: в живота няма късмет, само уроци. Не забравяй тази нощ. И тогава разбрах. Не тя ме обра, а направо ме наигра. Имах в джоба си само билет за обратно. Най-големият риск не е да загубиш, а да останеш същият. Тя не ми открадна парите. Тя ми даде посока. Не чакай съдбата да ти намигне. Не залагай. Избирай. Всеки ден. Истинската печалба не е в казиното. А когато някой те чака у дома, отнеми време да се върна. Още повече да се намеря. Но сега вече не търся лесния удар. Не тичам след блясъка. Избрах нещо друго. Ред. Отговорност. Дом. Да създавам. Всяка сутрин, в която прегръщам децата си, е по-ценна от всяка нощ в Вегас. И ако ме попиташ, бих сложил всичко на червено пак, само че този път на любовта, на семейството, на мен самия. Истината е проста. Всичко на червено може да те направи човек. But not least, I want to thank me. I want to thank me for believing in me. I want to thank me for doing all this hard work. I want to thank me for having no days off. I want to thank me for never quitting. I want to thank me for always being a giver and trying to give more than I receive. I want to thank me for trying to do more right than wrong. I want to thank me for just being me at all times.